правиш снимки? Да не правя ли? На мен не, на мен. На тебе няма. За всичко прави, на мен не. Добре, на тебе няма. О, Добър ден. здравейте, моля. Как си, Деска? Екстра. Какво хапаш, яде? О, макички. Тук има още ръката тук. Хубаво е. Добре. Снимай, снимай. О, Джаки, здравейте. О, Джаки, момче. да направим малко снимки. Да, ти последния ден да извадиш